Всичко снимам. Виж как диша. Изчака, ако реши да стане и да тръгне, има ти гледен за духото. На плешката за духото, където искаш. Слези, свали пушката, извади пистолета, иди до него и гръмни за духото. Ай, добре. Айде за духото го цели. За духото спокойно, без да бързаш. Браво. Ай, върви се лекичко до него. Ай, готово. Направи ли си кефа? Отворен и умрял. Жив е, когато са затворени. Браво, цец, браво. Браво, бе. Браво, бе, браво. Браво, цец, браво. Ще ги погледна по-ще тези. Да. Браво, цес, браво, много хубаво. Е, днеска много ти върви. Видя, че се търкуна веднага. Точно така трябва. Точно така трябва. Тринайсто прасе на 13. Днеска е 13, да. Щастливо, щастливо, че това.
Включи го направо, искаш ли? Включи. Да, готов си. Чакай сега, малко съм ги доближил. Тук в ляло пак има. Сега ще ги... 7 са даже. 6-7. Елена, най-късото живот на мърче. Гледай. Тая седморка сигурно струва на 100 000 евро, а? Много красиви ленти. А по принцип, Васка, от тях случва ли са и те да имат селекция, да е някой много лош? Има ли? Как ги познаваш пък тях? Значи, горе короната, ако няма разклонение, ако е само като шило, разбираш, се вади, защото убият се се води това. Но има ли корона, не е проблем. Знае, има без среден шило. Пак се вади, разбираш. Тези рубен, служат ли, ако ги нападне чекал, да го ударят с рубен? Не, опитват се, но повече с краката бият. Но рубата им помага при борбите, при любовния период. Още малко напред лоска, да ги доближиш. Аз таковам ти. Само давай газ леко и си снимай. Така, гледка, 7 такива благородни да ни излезе отпред, не се е случило.